Днес, на 28 октомври 2025 година, присъстваме на подписването на стратегически проект за изграждане на завод за барут и боеприпаси между Райнметал и ВМЗ Сопот. Ladies and gentlemen, we attend the signing ceremony of a shareholders' agreement in relation to the establishment and operation of Rheinmetall VMZ AD. От страна на ВМЗ ЕАД подписва господин Иван Гецов, изпълнителен директор на ВМЗ ЕАД. От страна на Райнметал подписва господин Армин Папергер, изпълнителен директор на Rheinmetall AG, и господин Роман Кюне, изпълнителен директор оръжие и боеприпаси на Rheinmetall AG. From Вазовски машиностроителни заводи ЕАД, it will be signed by Mr. Ivan Getsov, Executive Director of VMZ EAD. From Rheinmetall Waffe Ammunition GmbH will be signed by Mr. Armin Paperger, CEO of Rheinmetall AG, and Mr. Roman Köhne, CEO of Division Weapon and Ammunition. You can have a seat. Вече с положените подписи се слага края на един, бих казал, доста динамичен, но изпълнен с много добра работна атмосфера процес по подготвяне на акционерното споразумение и приложенията към него за учредяването на съвместното дружество между Райнметал и ВМЗ Сопот. От тук нататък предстои много работа, която ще доведе до това в България да бъде създаден огромен потенциал чрез български завод, който е огромен напредък в българските индустриални и отбранителни способности. Най-важното, което постигнахме през тези месеци на съвместна работа, това е изграденото доверие, това е изградената предвидимост и предсказуемост между партньорите, които от тук занапред ще работят в едни, бих казал, сложни условия, но знаейки какъв ще бъде крайният резултат, уверени в постиженията на това сътрудничество. Позволете ми да дам думата на принципала на ВМЗ, министъра на икономиката и индустрията. Господин Дилов, заповядайте. Уважаеми господин министър-председател, Ваше превъзходителство, уважаеми господин заместник министър-председател, уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Папергер, уважаеми гости, колеги и партньори. Днес е значим ден за България и за нашите партньори от Федерална република Германия. С подписването на този договор ние поставяме началото на едно стратегическо партньорство между българската държава и германския технологичен концерн Rheinmetall,
партньорство, което ще промени бъдещето на българската отбранителна индустрия. Бих искал да изкажа своята благодарност на господин Папергер и неговия екип за високия професионализъм, за последователността и отдадеността, с които подходихме към този съвместен проект. Благодаря и на колегите от Вазовски машиностроителни заводи и в частност на изпълнителния директор господин Иван Гецов за усилията и експертизата, които направиха този ден възможен. Изразявам специална благодарност и към господин Борисов за личната му ангажираност и подкрепа при осъществяването на това стратегическо партньорство. И разбира се, на министър-председателя на Република България, господин Желязков и всички членове на Министерския съвет. Без тяхната визия и подкрепа този проект нямаше да стане реалност. Това е стратегически проект не само за България, но и за цяла Европа. Той ще ни даде възможност да изградим устойчив и независим отбранителен капацитет, който ще подкрепя сигурността на целия регион. Проектът е част от общите условия на Европейския съюз и НАТО за укрепване на отбранителните способности и стратегическата автономност на Европа в контекста на новата геополитическа реалност. Днес поставяме основите на едно партньорство, което обединява технологически опит на Германия и индустриалния потенциал на България, за да изградим по-сигурно бъдеще за Европа. Благодаря ви. Уважаеми господин Папергер, уважаеми господин Борисов, Ваше превъзходителство. Някои биха нарекли днешната церемония историческа, други не биха обърнали внимание, а трети сигурно не биха спестили критиките. Оценката ще бъде дадена, вероятно, отвъд времето и пространството и отвъд участниците в тази церемония. Важното е, че тя има няколко измерения и те не са само в числата, те не са в активите, те не са в продукцията. Измеренията са политически, защото този проект нямаше да бъде възможен без синергията, която Съюза и НАТО генерират за това Европа да бъде опазвана по-добре в името на гражданите на Европа. Нямаше да бъде възможна без нейните икономически измерения. Измерения, които са свързани не само с технологичния трансфер, не само с ноу-хауто, не само с обмяната на възможности, свързани с науката, свързани с всички комплексни за всяка една индустрия секторни и отвъдсекторни теми. Има и социални измерения, които също са отвъд разкриването на над 1000 работни места. Това са измерения, които са свързани с високо квалифицирана работна ръка, с образование, с наука, с регионално развитие. Неща, които надминават конкретните очаквания от този проект. И най-вече инвестиционната среда, която винаги се базира на една дума. И думата е доверие. Господин Папергер, благодаря ви за доверието. Господин Борисов, благодаря за политическата воля. Да ни е честито новото дружество. Благодаря ви.